Здравейте, YouTube! Или по-скоро Джонитън. Правим по поръчка на План 22, ще строим... Гледай нагоре. Нагоре гледай. Така, ще строим VIP Brother. Положихме основите. Да. Чай, че чак да спра видеото без да искам. Значи строим VIP Brother. По поръчка на План 22. И ще да говорим по скайпа. Да, не иска да говорим по скайп. Ама карай. Ще го оценява, значи ще направим видео с нейната оценка. Защото каза, че не иска да е проста къща на 2 етажа. Иска да е изпипано от всякъде и се постараем да го направим луксозно. И аз тук съм объркал. За разлика от куците. Сега мразиш куките и страна от мутрите. Да не почваме. Чай, че то на където и. Значи от тук. То с ко прави при нас, бе? Фънки. То с Фънки, ко прави при нас? Фънки ли? Фънки да ни гледа да... Много слаб за фънки. Да ни гледа тук да отбира нещо, че го трепя. Ще му намеря IP-то и ще му се случат много лоши неща. Пак се разминат. Значи като съм борил, не съм борил като хората. Ladies and gentlemen, не съм борял като хората. Така и камъка ми свърши, ми много хубаво. Да. Дай. Ма не всичките, той ти ще строиш, ай! Ей, може 40 да стагаш, чакай. Как се да разваля му? Той всъщност може да го дръпна още насам. До тука. Сега те ще го дръпна. Трябва да се увеличава зрителното поле. Айде не почваме. Защото идва много близко. Не бе, какви глупости правиш? Аз ти казвам, че го разширявам, питай ма. Не е проблем. Не е проблем, ама. Можеш да стане голям проблем. Ванката на бедата. Може да отцветиш джамой. Мога, ама... Ела, дамска, ела. Ще да направим фара на брадъра. Дръж. Чай, бе, тут трябва да го правим на 2 етажа. Тя иска 12 спални. Где ще ги съберем долу? Тя каза, не на 2 етажа. Да не е на 2 етажа. Не да е на повече. Не знам. Прави сега таваня. Да не се даде човек. Напомня ми от време на време да гледам времето на клипа. В смисъл, колко време остава. Още подобни речи. Кричеталото, няма началото. Тук началник занимаванията. Бастър, довърши тавана, аз се качам да правя втория етаж. Я ще правим фара му. Фара, когато решим, ще го направим на 3 етажа и... 1, 2, 3, 4. Да, 4 етажа и кой ще правим? Не бе, броя си купчетата, бе. 1, 2, 3, 4. Тихо, не ги хехо към прехода. 1, 2, 3, 4. Ма място и за стълби. Какво? 1, 2, 3. За стълби. Май то после ще го мислим.
Ще правим на 3 етажа, Ай там между другото и командването на Вибрадър, дед го направих, и импровизираното вчера, дед нямах какво да правя. Вай, такова ли било? Не бе, не било такова, бе, просто се излигавях, реших да построя нещо и направих онуи. Пихончо за интернет. Какъв ли е коефициента на Ромео усиновители? Значи от план 22 очакваме заплащане от 1 лев. За строенето на Вибрадър. Фара му, майко, докато направим фара му. Тук ще го направим тъй. Почамо и. Чеса. Като бънкнатите от поле. Не работи за ръбе. То всъщност сега тук през 2 трябва да направя, но... Да остана тук стерео. Отечество любимо, аз оставам на фронт. Абе, няма много симетрия, пак, ма... Карай! Той пламенчето, знае ли как се стои на Брадър? Да, как? План 22. Кажи фара. Не бе, защо го правиш тъй? Защото нали тук фара е, тук е. Да, ма не виждаш, че аз дигам с още един етаж. Дигай си, бе. Да, пък всъщност то трябва да е на втория, защото да. Ме прави фара, имаш ли синя вълна? Не. Ами, чай сега ще кажа аз имам ли. Ние горе в честовите вземи ножица да острижеш уния съвци. Синките. Светло си във вълна, пак. Със светло сила ли ще такова ще отстрани фара да е? То друга синя вълна няма. Ми острижи овците, ти казах. Къде си ножица? Ми напреве е малко ли желязо има? Има един билюк Какво желязо. прави къде? Мога да намеря. Намеря. Те сега ножица. Хората ще ме слушат как рапирам тук фалшиво. Макарай. Да заблестя. Да. Сега. Памела се пищи, се питам дали записвам. Пак аз записвам. Да уточним, че Памела е никнейм. Докато муза звучи в ушите насам натам. Нито и не знам дали ме следваш по петите, но съм там. Тя аз оставам за тебе само да се лъжи.